след това ще ме намерите по централната алея. Чакай да си извадя най-важната част. Тази разходка в парка всъщност има за цел да изяви различни положения, разсъждения, наблюдения, свързани с разликата между твърдо тяло, паметник в публичното пространство и меко тяло, човешко, също това пространство, като акцента ще бъде върху това, че тези два типа тела в един или друг момент могат да имат както декоративни, така и много по-често политически функции. Момент. Тук нещо стана. Инспирацията за целият този вид поведение в рамките на фестивала Западен парк идва от актуално течащите процеси в България, в Турция, в Бразилия, в Гърция. Става въпрос за тези публични демонстрации. Инспирация също така е дошла и от Русия преди 2 години. Въобще тези процеси на масово човешко присъствие по улиците на дадени градове, което е извън тяхното ежедневно просто ходене от точка А в точка Б. Присъствие с други цели, с други намерения, с друга дневен ред, така да се каже. Сега, гледната ми точка е оформена в резултат на една среща през ноември месец 1999 година в Хелзинки, където музеят Киазма беше организирал една серия от workshops и по-точно Херт Ловинг, един приятел, теоретик и активист на интернет, на всякакви такива нови политически движения. По това време беше на върха на вълната със своите теории и той беше организирал workshop с името бъдещата The Future State of Balkania, бъдещата държава Балкания, където бяхме с Милен Тепандилски и други хора. Живеехме в един апартамент и в този апартамент аз се засеках с 2 души италианци, които нямах нищо общо с нашия workshop, но имах нещо общо с предишния workshop. И хората се редуваха на 10-дневки, както по това време беше модата, започнала в документа 1997 година в Hybrid Workspace и така нататък. Тези 2 италианци, освен че се скарахме веднага дали може да се пуши на закуска или не може докато ядеме, всички пушихме, но те държаха да не се пуши докато се яде и се пие чай. Всъщност те бяха баш активисти. И нещо още по-важно, те бяха режисьори на протест. Това означава, че те ходеха в случай на протест, има гигантска маса от хора, които върват по улицата, имат някакви претенции. Тези претенции са заявени в лозунги, които или се съществуват като написан текст, или се викат на висок глас. Има всякакви там свирки, всякакви други означители на какви точно са хората и какво точно искат. Функцията на тия двама италианци, с които говорих, е, че те режисираха тълпата. Те върват с гръб към полицията или към целта на протеста и с лице към тълпата и буквално дирижират, казват, тук малко знамената по-нависоко, ето тази група, която е по-вляво, да викайте по-силно или дигайте табелите по-нависоко и така нататък и така нататък. Ходете по-бързо, концентрирайте се. Един вид професионално отношение към протеста и при това моделиране на големи човешки маси в положение на масова политическа активност. Точно този режисьор, фигурата на такъв режисьор, ако се абстрахираме от това, че се движи, може да бъде уеднаквена по някакъв начин с фигурата на един паметник в центъра на площад, в публичното пространство. Паметника управлява пространството около себе си и пластически, визуално, на времето се казваше пластически, някакси визуално, присъства в това пространство, много командва и идеологически. По някакъв начин паметникът командва погледите, които са насочени, фокусирани върху този паметник. От друга страна, нормалното човешко тяло, което се движи в един такъв площад, без да е на демонстрация, а да кажем турист или човек, който отишъл и се приближава до паметника, гледа на пространство по съвършено друг начин. Гледа центробежно. Ако паметника фокусира върху себе си центростремителни визуални енергии, човекът, който ходи с живото си тяло около някакви такива обекти в градското пространство или в този парк, се държи центробежно. Неговите визуалните енергии са разпръснати навънка. Този вид енергии, визуални, центростремителни или центробежни, могат да бъдат оприличени с обратната и с линеарната перспектива. И на практика това, за което аз ще говоря от тук нататъка, ще бъде... Елате, моля ви да погледнете.
Значи ще бъдат различни примери от тази паркова среда. Първо, това е малката ми схемичка, която малкото рисунка съм си нарисувал тук. Схемичката за как хората гледат напред-назад. Ние трябва да стигнем от тук до около 200 метра по-насам до две фигури скулптурни, за които ще стане дума малко, след което ще се опитаме да направим нещо с тях. Така, докато вървиме нататък, ще ви разкажа, че други части от инспирацията за такъв тип мислене за поведението на човека в публично пространство възникнаха напоследък с работата на този перформанс, всъщност артист в Истанбул, който се прочу като The Standing Man, правостоящият човек. Човекът, който на Таксим, след като разгониха демонстрантите, застана прав в една много твърда позиция, без никога въобще да се помръдва, в продължение на 7 часа. Ето може да го видите, като съм го донесъл да ви го покажа. Като постепенно около него се насъбраха други хора, които той стои прав, нищо друго не прави, освен да гледа втънчено в посока на бившия Ататюрк Cultural Center, където има след протестите и разгонването на протестите две турски знамена и снимката на Ататюрк. Значи, такъв тип поведение, само че не в площадно пространство, на партита, беше част от моята гимназиална култура. На купони, когато някой иска някого да притесни, като застава пред него, нищо не казва. Просто го гледа френчено. Докато другия човек се смути и се премести някъде и изчезне. Така се разгонваха навлиците на времето. И това беше една много хубава такава практика. Сега, в този случай, поведението на този турски художник-перформатор, проблема е дали той се държи като паметник или като човек, който се прави на паметник. Разликата между двете положения е някакси важна и за да я осмислиме по-нататък, ще дам други два примера, които са: един е прочутата дама в червено, също от Истанбул, която съвсем не се държеше като паметник. Тя в някакъв момент се опитва да гледа полицията, обаче се окаже, че полицията не обича да бъде гледана и започват към нея да се държат с обратната агресивна енергия. Тоест тя става обект на внимание не само на полицаите с този газ, с който я обстрелват, но и на медиите, и цялата тази история на дамата в червено вече е част от едно съвсем друго пространство, документиращо тези процеси. В нашата собствена практика имаме случая на Правдолюб Иванов, наш колега, който се прочу почти също така, както дамата в червено и този Standing Man в рамките на нашето медийно пространство със своите много остроумни лозунги, които в случая не съм платен, мразя ви безплатно, това е което вече многократно е било репродуцирано, репликирано и така нататък. Как се държи Правдо в цялата тази ситуация? Според мен Правдо се държи като един мек паметник. Той не се държи като жив човек. Той се държи като един някакъв обект, който трябва да бъде забелязан от овластените визуални енергии. Това са енергии, визуалността на медията, визуалността на полицията, визуалността на управниците. Той трябва да бъде забелязан. Т.е. той застава като изпокан в центъра на площада, дига нагоре лозунга и трябва да бъде забелязан. Трябва да бъде прочетен, трябва да бъде разпространен като образ, но той самия не е длъжен да се движи. Той трябва всеки ден да измисля нов някакъв лозунг, обаче не е длъжен да се движи по никакъв начин. Достатъчно около него да се върти Калин Серапионов, който да го заснема, или Албена Хранова, или някой друг, който да заснема и да слагат във Фейсбук всичките тези снимки. В това си поведение Правдо прилича на работата на една от много прочулите се напоследък авангардни групи, радикални групи в Москва, които сега са майче в нелегално, след като имаха проблеми с полицията. Това е групата Война. Война, знаете, може би, за тяхното най-известно произведение, което се казва член, или как се казва на руски, член за КГБ, член за ФСБ, Федерална служба за безопасност. Тази работа в Петербург, направена за много кратко време, с разляна кофа боя, върху един подвижен мост, който в момента, в който тъкмо преди вдигането на моста, няколко членове активисти на групата очертават този хуй, един гигантски мъжки член хуй, върху половината на моста, и в момента, в който вече те се изнизват, полицията идва, но това става за много кратко време,
Мостът започва да се вдига и в момента, в който се вдига, той се вдига срещу фасадата на местния клон на ФСБ. Значи в този тип поведение, който аз наричам поведение като паметник в публично пространство, е същия, какъвто прави Правдо със своите лозунги. Това е вид активистко поведение, което показва среден пръст на властта, така да се каже. Но задължителното нещо е да имаш първо подходящ среден пръст, който да е достатъчно красив, изразителен визуално и запомнящ се. И второ, да те забележат. Ако няма някакво око, което да те забележи, това няма никакъв смисъл. И това забелязващо око е точно окото на властта, окото на медиите, окото на правителството, на полицията и така нататък. Сега, в друг някакъв план, друг вид поведение, с което може би ние тук сега ще се занимаваме малко повече. Аз изпуснах картинката, ще трябва да ме изчакате да намеря подходящия албум. Това е поведението на втората станала страшно известна руска група, с привлекателното име Pussy Riot. Тоест бунта на котенцата, може и по друг начин да се интерпретира. По времето, по което те бяха много активни и популярни, за сега, за съжаление, част от групата са в затвора, както всички знаете, имаше такива едни страхотни снимки, примерно от Австралия, където има митинг в подкрепа на Pussy Riot и снимката изобразява група от поддръжници на Pussy Riot. Те носят всякакви плакати, обаче така е кадрирана снимката, че от Free Pussy Riot се чете само Free Pussy, нали, на снимката и някакси това става още по-интересно, всеки такива възможности. Овластеното око на медиите, които снимат, кадрират, разпространяват, в случая изигра някаква не така добра роля. Сега, да ви покажа, според мен визуално най-изразителното произведение на Pussy Riot, това не е това произведение, заради което те влязнаха в затвора. Това произведение, заради което влязнаха в затвора, всъщност стана медийна реалност и заради медийната му реалност, не заради физическите актове, които те направиха в църквите, най-вече стана така възможно тяхното подвеждане под отговорност. Това е 2-3 месеца преди съответния перформанс в катедралата. И това е перформанс на червения площад, на лобното място, мястото, където са екзекутирали в късното средновековие в имперска Русия, са екзекутирали непослушните. То сега е означено на червения площад с една кръгла платформа, високо вдигната и съответно в момента, в който девойките в пълния състав на групата излизат с истинските инструменти, с истинските високоговорители и с съответното око, документиращо тяхната акция, ефекта от разпространяването на тази акция е много по-голям от визуална гледна точка и може би дори от смислова гледна точка. Затова, защото песента, която пеят, става въпрос, че Путин се е опикал, а те стоят на високо място. Всеки мъж знае, че много по-лесно се пикае и се опикават други неща, ако стоиш на по-високо, от мост особено най-добре. Освен това, много по-добре те забелязват от ниска гледна точка. При тях това позициониране да те забележат на фона на Кремъл е изключително важно и съответно начинът, по който те се държат за пред очите на камерата и това, което пеят, това, което разказват на зрителите, се свързва в един комплексен механизъм, в едно комплексно такова ударно активистко послание, което функционира и на ниво политика, като интегрално, така някакси цялостно поведение, и на ниво картинка, визуална картинка. Тоест, те привличат погледа върху себе си, но по различен начин от сравнение с монументите. Затова, защото те не само трябва да бъдат забелязвани, а те, така да се каже, те директно провокират властта с това, че те забелязват властта. Те гледат властта в очите. За разлика от Правдо или моста с изобразения Хуй, който се представя за да бъде гледан от властта, в случая с Pussy Riot те гледат обратно. И това е което всъщност, според мен, предизвиква изключително агресивната реакция на Путин и силите на режима. Сега, в това си гледане на властта, обратно, значи има солидна литература написана по повод на това забраните, режимите на гледане в публичното пространство. Кому е позволено да гледа какво и как да го вижда и как да фиксира продуктите от гледането си. В случая с Pussy Riot те нарушават една много важна забрана да гледаш директно властта в очите и да се обръщаш директно, да се адресираш властта в очите под един такъв директен, но все едно, някакси метафоричен начин. Тоест, те се държат като раздвижил се паметник. Те вече не са паметник, когато гледат, те стават с този вид визуално присъствие на място на паметта, каквото е това лобно място на червения площад,
те стават като жив паметник. Те в някакъв смисъл са сходни с тези актьори, които има в туристически места по разни градове, които, да кажем, изобразяват статуята на свободата или някакви други такива живи скулптури. Само че в случая тези Pussy Riot са не само живи скулптури, те пеят и неща обидни за властта. По презумпция паметник не може да се случи, ако няма одобрение от някакъв вид власт. Но паметник, който е оживял и се случва по начин, който е обиден за властта, това вече преобръща ситуацията в много различни аспекти. Така, сега. Аз тук няма да ви... Така. В случая с Турция, една друга снимка, която направи подобен вид преобръщане на ситуацията, която се разпространява в медиите, подобно на Pussy Riot, тя атакува не точно властта, тази жена, която води народа на барикадите, а атакува като че ли масовата глобална колективна визуална памет въз основа на иконографско такова прилика с известна картина на Делакруа. Една от най-емблематичните картини, които примеряват поведение на революционна тълпа в публично пространство. Има предвид, знаете, картината "Свободата води народа" на барикадите. И разликата обаче е, че тя не си показва бюста, защото може би е мюсюлманска страна, не знам, не е приятно. Но по принцип има сходен вид ефект. И разликата с жената в червено е ясно видима. Сега, последните примери са... Момент. Да, 3 примера. Така. В българския контекст с нощи, мисля, или преди 1-2 вечери, направихме един експеримент с колежката Радослава Бубнова. Това е снимка от Фейсбук, вероятно сте видяли. Да. Значи, ние стояхме и всъщност обговаряхме с Искра Благова как да откраднем 3 кресла отпред бар ракета, докато в един момент се забеляза, че Яра носи една рокля на бели раета, хоризонтални, а наоколо има такива пилончета, които предпазват от паркиране, които са със същата декоративна така визуална структура. Аз направих 2 снимки. Яра си стоеше там кротко. Тази беше по-подходящата от чисто композиционна гледна точка. И я сложих веднага във Фейсбук, естествено, може ли. Хората, които реагираха и лайкваха, като ги гледам кои са, например Арсений Желяев, един от лидерите на лявото младо ляво движение в Москва, според мене веднага си представляваха, че Яра прави позата на The Standing Man в София, защото и в София има такива някакви демонстрации в София, като че ли... Те не разчетоха визуалността, те разчетоха поведението на тяло в публичното пространство, което в актуалната в момента политическа ситуация няма как по друг начин да бъде разчетено, освен в термините на този стоящ мъж. Сега, вече наближаваме до лобното място на този перформанс и ще ви покажа, може да погледнете съвсем отблизо, за да се върна на нивото на паметника. Ето тази снимка, тя изобразява руски полицаи преди около година и половина, които нещо записват, правят някакъв доклад, някого се канат, като че ли се канат да арестуват, може би за някого издават някакъв наказателен акт или нещо подобно. Един от тях леко се усмихва. Той държи цигари и ротнес. Да, и така. Това, което те всъщност рапортуват, е демонстрация, от така наречените нанодемонстрации, които бяха много популярни точно преди около година и половина. Демонстрации на кукличките. В град Бърнаул, след това започнали на други места в Русия, се получава такава демонстрация, по която хора вадят малки детски куклички, приличащи на лего или някакви въобще сувенирни куклички, различни животни, в случая едно зайче. И на тях, в техните малки ръчички, слагат много малки, пропорционално организирани лозунги и се получава една маса от куклички, които на практика демонстрират. Обаче полицията идва, защото има демонстрация, полицията рапортува, пише доклад и след това тези демонстрации бяха забранени. Но забранени с някаква странна мотивация, защото не се знае кой на практика демонстрира. Но все едно, причината да бъдат забранени е, че който и да демонстрира там, всъщност не е поискал позволение да демонстрира в публичното пространство и затова съответно този акт трябва да бъде забранен. Между другото, това е един от най-сполучливите лозунги. Те също бяха изпълнени с много хумор, на руски език, разбира се, тези лозунги, които кукличките и въобще руските демонстрации имаха. Това е цялата власт да се качи на самолет и да се изпрати в апокалипсис. Така. И стигаме до мястото, където ще се опитам да ви съблазня да направим един перформанс, като, разбира се, ще трябва да
за да ви ентусиазирам, искам да пусна едно видеоклипче. Може, само сега се опитам да го намеря. Той трябва да го извада from online. Така. Идеята е да се направим на така блондине. Това е The Bangles. Ето сега The Bangles. Чували сте за групата The Bangles? Група от 80-те години. Означава гривнички или нещо такова. Брейсли, гривните. Сега, пускаме тяхния прочут хит от 86-та година. Който се казва Walk Like an Egyptian. Да ходиш като египтянин. Сега, това, за което ще ви помоля сега да направим, е да се разпределим на мъже и на жени, да се опитаме да застанем пред мъжете пред мъжката скулптура, жените пред женската скулптура и поне за 5 минути да походиме групово, като две групи от хора, да стоиме и леко да ходиме в позициите на тези скулптури, за да се опитаме да се направим на движещи се скулптури. Това не е толкова трудно и може да се вземе като фъни. Моля? Няма значение. Си представляваш гадулката. Сега, въпросът е, че тези скулптури са фантастични в своята еклектика. Значи, те имат лица на социалистически герои. Предполагам, че са правени 50-те години. Дрехите им са не са точно национални носи, но като някакви облекла на селски хора. Като жената, очевидно, в горната част на облеклото си е стилизирана като картина на майстора, с те тръбовидни ръкави, с много ясно ритмизирани орнаменти по ръкава. Позите са стабилни. Опитах се вчера да убедя Деси, че това са позите, прочути от класическата антична пластика, с това хармонизиране на носещи и носени части на различните стави от тялото на раменния пояс, на ставите на таза и коленете. Тя не се убеди, но ето нас сега, моля ви, мъжете там, жените тук. Идеята е така малко да формираме две групи. Моля? Така, чекайте, първо трябва да ви организираме, да покажем някакви си ползи. Кой ще? Ето Яра, погледни. Значи важното е, че ти като it's just before going to the square. Значи, в случая е важна тази поза, защото тя изразява едно такова, ето сега ще ви покажа аз на вас. Тя излиза, това е поза, при която жената, тази фигура, тази модел, излиза в някакъв вид публичност. Това е поза, която е горда, нали? Това не е поза на мислене, това е поза, която като че ли има някакъв... Ето това трябва да имитирате. Трябва изпъчване, ето така. Така, като все едно излизаш на Мегдана и ще играеш хора. Айде! Важен детайл. Ханша напред се знае. Ханша напред, да. Ханша напред, ръцете на кръста. Не е древногръцката. Добре, в една стройна групичка, ако може малко по-близо. Да, се ханша напред, защото е горда. И задръж. Не така. Задръж, с което ще... Кира, ела тук. Ja, точно се едно ще почне някаква ръчина. Надясно. И вървиме нататък, те върват насам. Ето сега. Момиш нещо край вече. В нас ще гледат. В нас ще гледат. Трябва да се срещнем по средата. Но... Е така, Кирил. Значи така. Айде. Готови? Така, трябва леко е така. Ходи по този начин. Представете си, че ме следвате в Twitter. Представете си, че аз съм Twitter. Послание в Twitter и вие ме следвате. Не може. Е така. Да. Може да се върнеш и поискиш, но си левак. И тук вече, я не знам какво е по-арта. Бум!
Какво ще правим с момченцето, с момиченцето? Момченце обаче с момиченцата направи живата скулптура. Няма значение. Много ви благодаря. Който иска може да... Трябва да се влиза в туалетната, в която туалет не влиза. Да. Вижте, извадим пише, че на 66 година влизам била тинейджър. Да, да. Не го включих на листа, не се бях сетила. Има... Много неща. Да, това нямаше другата ми. Да, на блонд има много, да. Ето на 3 крачки. Обратния диагонал, обратния набор. Да. Една крачка, втора. Това е работник и колхозница. Сменяш диагонала. Това на мен ми беше възпитателния сайт за карот. За диагонали лошото касета, да. Нямаше тока. Там има ли? Те и покараха, да, ама там може да. Айде, тати взима това количката и отиваме общо. Мамо, ти си изморена тук. Не прическата на Ози. Прическата от баща ми ходеше така, докато аз не изначал 60-те години, докато си бил дете. Това си? Така ходеха? Да, мене той само може да намериш според мен филмическа хора. Да. Можеш, особено тук можеш. Той държи лъка като професионален музикант. За мен като стоп кадър свършил след изсвирането и изиграно парче или начален кадър преди да почне? Не знам, при всички случаи са прекрасни. Това е. Thank you. Не, началото. The very beginning, паметник и тяло. the very beginning of all of that was pretty interesting because you started to speak in Bulgarian. I was still saying something in English to our American friends, but in the same moment I heard someone speaking in French behind me. I turned back and that was Leslie giving some orders to her husband about the child. Аз не го разбрах, защото мен този спринчо ще сляда телефона, той се да, може би тази и след това той я направи. Айде. Някаква жената. Цирала така, липсвала време, идеално тяло. И след това те се облякли. Но не се взели предлото. И след това явно не работи по причини се смени. Тогава тя мина. Имаше какво бабата с кученцето. А я виж който ще има ни пак. Шибатко, здравей. Здравей, сречичка му. Здравей, още един път, баба. Кажи пак здравей. Здравей, сречичка. Кажи сречичка, баба. Здравей. Кажи как се казваш ти? Обърни се така, баба, с личице към. Така да те видиш. Няма да паднеш. Обърни се така и гледкай батко. Няма. Айде. Бабата държи. Гледкай сега. Кажи. Айде, добре. Айде, отивай към баткото. Отивай към баткото. Да.